Здравейте, мили хора! Аз съм Сънчо, а вие сте с ежедневния влог на кулинарно училище Amuse Bouche. И понеже ми се спи, вижте как започнахме сутринта. Оставям нещата във ваши ръце. Пишете ни дали се интересувате и обичате хубаво кафе, дали бихте искали да направим общ проект с нашите приятели от Дрека, които може да намерите на улица Уилям Гладстон номер 60. Междувременно се абонирайте за нашия канал, звънете на камбанката, за да получавате нотификации, кога публикуваме нови рецепти и нови влогове. Също така може да ни намерите в Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram и всички останали социални мрежи. Аз продължавам да съм Сънчо. И ви казвам до нови срещи!